с овкусяването, което е много семпло и по принцип може да бъде леко взаимно заменяемо. Може да ползвате и олиоци, каквото имате под ръка, не е нужно да бъде някакъв зехтин. Както решите, най-добре така направете. После половина лимон, може и цяло мраж, свържи и на също има леко кисело жълта, така че имайте предвид, което ми обича много кисело, пък да не засяга много лимон. Сега, сока от нека ще се избяга. Сока от лимона също го изсипваме тук. И сега, ще сложим и доматено пюре. Доматено пюре, то няма сол, няма олио, няма нищо. И можах горе-долу да го сложа,